Читатели и зрители на За Перник, намираме се в новия голф седмица, който ще се тества тук в Перник на националното турне на Golf of the Road. Това е Ирина, която е първата посетителка днес на тест драйва, а това е Илия, който е търговец във фирмата и ще бъде, разбира се, с нас, за да е сигурен, че се справя добре, Ирина, и да не откраднем голфа все пак. В кръга на шегата. Ако ни харесва много, можем и да го откраднем. Ирина се казвам аз, както Христо каза. Доскоро имах голф шестица и сега съм тук, за да изпробвам по-новата версия. А от голф шестица доволна ли си, Ирина? Какво ти е мнението? Доволна съм с някои забележки. За автоматик беше странното, че в наклон се връщаше назад, което не го очаквахме. Но това беше единствената забележка. Просто трябва да е натисната до край спирачката, след което като се пусне задържа до 10 секунди. Да, добре. на другите автоматици, които съм карала, това нещо го нямаше. Ясно. Сега Да ще го речем пробваме Peugeot. тук. Добре. Тръгваме на тест драйв, драги читатели и зрители на За Перник. Тръгваме от Държавния архив на Перник. Зад Държавния архив се намираме. Ще минем Малко покрай може да- стадиона. След това покрай квартал Рено. Покрай центъра и пак ще се върнем тук. Тук е начало. Точно в наклона искам да го видя. Можем да го тестваме. Тук наклон е доста голям. И сега и лега. Виждаш, че няма проблеми. Да, доста по-добре се държи от шестица. Как ти се струва? Много е приятно. Легла? Легла, точно така. Лесна количка. Христо не прави много дълго видео. Не е дълновидно. Снимаме си. Да видим как се държи колата на пернишките пътища. След това по моста. Виждаш, че е доста маневрена. Да. Не, ние реално
моя приятел. Нямахме други белечки в колата. Тук са моста вляво. Сигурен, тук е много. Да. И между другото сравнение с Peugeot малко твърде Много по... ще видиш. Ирина, а ти до сега правила ли си тест драйв? Не. За Не първи съм. път не днес. Да. Как се чувстваш? Много добре. Това си е според мен типично дамски автомобил. Автоматик. Сравнително мъничка е колата. Лесно за паркиране. Значи си ходеща реклама на Volkswagen. Да, може да се каже. Добре, Илия, бихте ли я взели в менеджер, в отдел продажби? Да отбележа, че имам опит Поне на в менеджер. маркетинга. Имам опит на менеджерска позиция, така че можем да се договорим. А сега с какво се занимаваш, Ирина? Сега съм болничен, защото скоро живот и здраве ще бъдат в майчинство. О, чудесно, много добра новина, Да. между другото. Да отбележим, читатели и зрители, че това е първият тест драйв, първият човек, който прави тест драйв тук в Перник на турнето. Ирина, тя дойде броени минути. Система на автомобила, когато спираш на светофар, гасне и след Гасне. това точно така, когато подадеш газ, пали пак и тръгва. Това е Това е нещо направено ново. с цел икономия на гориво. Да. Браво. Какъв е средния разход? Средния разход тук е около 4,5. 4,5 градско. Комбинирано. Като при най-малкият дизелов двигател, който е 1,6-105 конски сили, който може би и ти имаш при Golf 6-цата, такъв има. средния разход е само 3,8. На мен смесено градско, извън градско, това, което ми дава като най-нисък разход, последно беше 5,7, което е също. И вече се връщаме към общината. Добре. Току-що изключи колата, усетихме го. Да. Това е много интересна екстра. А Илия, така като изключва колата, нали са запалени фаровете, не дърпа ли толкова акумулатора? Не. Всичко е напълно предвидено, защото когато усети, че намаля тока в акумулатора, той ще запали автоматично без подаването на газ. Джерард Бътлър. Котолин от
Индикацията P от тази. Това означава, че автопилота работи. В момента дори да е под наклон колата, било то напред или назад, няма да тръгне. С подаване на газ освобождава автоматично, след което може спокойно да потеглиш. Много тихичко вали. Това ли е твоята кола? Може би. Харесва ме. Значи скоро да те очакваме при нас в шоурума. Възможно и да. Иначе като интериор доста се доближава, почти същата е, с съвсем малко разлики от тази, която имах. По частицата ли? Да. Като цяло концепцията на Golf 7 е доста по-различна от тази на 6. Вече с нови инфотеймент системи, изцяло всичките ни дисплеи са тачскрин. Моя също беше тачскрин. Само тук виждам в панела малка разлика. Също на лоста отделно беше за спорт. Точно така, в момента спортния режим и те са в една позиция, просто Да. трябва да се приплъзне назад лостчето. Да. Право. Аз ще ми шината отпред. Направо ли? Ясно. Удобно. И камерката е много. Добре, не показва ли камерката реално зад Камера нас няма, какво това е само парктроник, преден и заден. Защото аз имах камерка и тя ми показваше, това също много ме улесняваше при паркиране. Тук естествено може да си поръчаш допълнително камера при движение на заден ход, за да ти помага повече при паркиране. Как ти се стори колата? Чудесно е. Радвам се. Много приятно преживяване за събота сутрин. Много благодаря. Десно. За нищо. Може пак да заповядаш, когато имаш време. Днес и утре сме тук. Може да тестваш и друг автомобил. Може да се възползвам. Много благодаря. За нищо. Читатели и зрители на Перник, бяхме с първият човек от Перник, който направи тест драйв. Това е Ирина. Едно е сигурно, днес Перник ще се напълни с голфчета.